се опитам да бъда много кратък. Аз просто искам да ви кажа, колко съм доволен, че сте всички тук тази вечер и че аз съм сред вас, за да ви представя един художник, белгийски художник, който е между хората, които най-силно могат да ни подтикнат да размишляваме. Тъй като ние тази година честваме 140-та годишнина от дипломатическите отношения между Кралство Белгия и България. Бяхме се на една тема, културна тема, която най-добре отразява нашите намерения, и то е да се опитаме да отговорим на въпроса: какъв съм аз като другия? Мога ли да се поставя на негово място? Настоящата изложба е един опит да се започне да се отговаря на този въпрос. И благодарение на този критичен диалог с другите, разбираме, че да, няма спасение от изкуството, но не от изкуството като затвор, а от изкуството като начин да погледнеш на себе си и на света. Темата е постоянната смяна на самоличността, на идентичността, защото художникът търси да променя и да намери себе си чрез тази промяна. Може да се очудите от факта, че той постоянно рисува себе си. Всъщност той постоянно рисува всички нас. Защото точно това правим ние. Непрекъснато да се опитваме да се променим. Искам да благодаря на художника за тази възможност, която ни дава чрез неговата изложба да съзрем Вселената.